Здравейте, ягодки! В момента сме в влак номер 19242, Асеновград, Крумово. Та линия в момента е от Чирпан, не от Чирпана, от Димитровград. Ме чувате. И сега пристигаме на Крумово. Ще ви снимам влака за Кърджали, който е 40-161 и моя, на който ще се кача, 10-232 за септември. Аз съм до Стамбулийски. И да, в момента се возиме в влакчето тук и пристигаме. Да, много катушка. Тук има някакъв ремонт, всичко се разкопали. В смисъл, линия е там, която се движиме, но там е влака за Кърджали по онази. Ето го даже. Трябва много експедитивно да отида да го снимам, защото моят влак ще тръгне в 53, което е след около 5 минути някъде. И сега набегом, не се възикам. Даже, айде отключвай ги, моля те. Айде бързо. Добре, ягодки. Можете ли? Без опис, ми гледа пожарни работи. Сега отивам да ви го снимам. Гара Крумово, червеното. Ой, така. Сега. А този влак беше 18.25 от Пещера. Аз него пристигнах. Тук от Пещера. Се возих. Ето. Добре. Ще успеем. Ето Крумово. Това е влак 41 за Кърджали. За Кърджали. И влак е от Асеновград. Това е влака. И така. Сега моя ще дойде на толкова воз влак. Е са, след малко. И да, ще ви снимам докато дойде моя влак. А оттам насетне като дойде, ще снимам набързо той и се качвам, защото наистина нямам време. Не искам да си играя и да си рискувам това, нали, си изпусна влака, защото така. Да, днес цял ден пътувам, маршрута ми беше София-Вуяк, Пещера с 16-11, който е Драгоман-Свиленград. Така, Вуяк, Стамбулийски, Пещера, Пещера-Крумово, Крумово-Асеновград, Асеновград-Стамбулийски, това е влака за Кърджали, това не ми е по маршрута. Са от тук, нали, на Стамбулийски. После Стамбулийски Пловдив, после Пловдив Карлово, наистина е много. И от Карлово вече с 30-116, аз си се прибирам. Да ви кажа, като гледам каква е навалицата, надали ще останат места в влака. Аз трябва тук да снимам, да правя, само заради вас го правя. И видях, че сме 900 абоната вече. Много ви благодаря, направо сте златни, честно. Уникални сте, не мога да повярвам, че го достигнах това съвсем сериозно, много ме радвате така, давайте така напреде и много ви благодаря, пак казвам. Ягодки, влака идва, но оттам аз някаква. Ето. Идва. Понеже нямам време, дайте палец нагоре, абонирайте за канала, чао! Ето. А, Асеновград пише. Добре, чао!